Здравейте! Това е третият пореден епизод от поредицата Първи стъпки в Форекс, в която ще се спрем на понятието Форекс. Ще разгледаме и какво представлява, какво се крие зад това понятие и защо Форекс маркетът е толкова привлекателен за голям брой участници в цял свят. И така започваме с определението за Форекс. Аз съм сигурен, че голяма част от вас знаят произхода на тази дума, но за тези, които за първи път се докосват до темата, нека да го кажа, защото този курс е предназначен точно за тях. Форекс е комбинация от съкращение от две думи. Едната е Foreign, другата е Exchange. А Foreign Exchange на английски значи обмен на чуждестранна валута и така от първите две стрички се образува думата Forex. Форекс маркет, Форекс пазар. Когато ние казваме, че работим на Форекс, казваме, че работим на Форекс маркета или търгуваме на Форекс пазара или сме трейдери, т.е. осъществяваме трейдинг. В хода на целия курс от време на време ще се налага да вмъквам по някой английски термин, но те са толкова популярни в цял свят и без това няма да можем да минем. Така или иначе аз обещах, че целият курс няма да се стремя да бъде на някакво академично ниво, а напротив ще бъде много достъпен. И така, какво представлява този Форекс маркет? Това е мястото, нека кажа в началото още, че това е виртуално място, в което се дават среща големите световни банки и не само най-големите, правителствата, чрез техните централни банки, големи хедж фондове, големи мултинационални компании, индивидуални трейдери от голям калибър и по-малък и най-малък такива като нас. Нека да правя уточнението, че това не е пазар свързан с определено физическо място. Когато, например, някой ме пита с какво се занимаваш и аз кажа търгувам на Форекс маркета, тези, които малко или много са запознати, казват на борсата, аз кимам и казвам да. Нещо такова. На практика това не е съвсем близо до действителността, защото търговията на борсата се осъществява на конкретни физически места, каквото е, например, New York Stock Exchange, т.е. Ню-Йоркската стокова борса, Лондонската стокова борса, Токийската, Франкфуртската и така нататък. На тези места, на тези физически места, които вие сте виждали и по филми, където трейдери следят курсове, залагат, инвестират и така нататък. Там се търгуват обикновено акции, там се търгуват злато, метали, деривати, суровини и така нататък. А за разлика от тях, търговията на Форекс маркета не е обвързана с конкретно физическо място. Тя представлява междубанков пазар. Не случайно вие може да чуете по новините днес на междубанковия пазар стойността на еврото спрямо долара се повиши или понижи или така нататък. На практика във всеки един момент, във всяка една минута, стойността на дадена валута спрямо друга валута в цял свят е еднаква. Или да кажем, ако има разлики, те са от порядъка на десетохилядни от долара. До толкова този пазар е унифициран и по тази причина е и достъпен. Т.е. всички участници на него са равнопоставени. Още нещо важно трябва да се каже за Форекс маркета. Това е, че големите участници, които споменах, банките, хедж фондовете и другите големи участници, търгуват директно. Те инвестират сумите директно на пазара, докато по-малките участници,
които залагат дневно от порядъка на няколко десетки или да кажем и над $100,000. Ние участваме чрез посредници. Тези посредници се наричат Форекс брокери. Тази тема за Форекс брокерите е много обширна и аз ще й отделя отделен епизод, може би не само един, вероятно ще се наложи повече от един, защото работата ни на Форекс маркета е неразривно свързана с отношенията ни с Форекс брокерите. Така или иначе, от самото определение на Форекс маркета, че това е онлайн пазар за обмен на валута, е ясно, че всеки може да търгува на него от собствения си компютър. Във всеки един момент това е пазар, който работи непрекъснато от понеделник до петък, 24 часа в денонощието, 5 дни в седмицата, с почивни дни, събота и неделя. Това означава, че където и да сме, по което и време на денонощието, можем да открием поръчка или да следим пазара само за информация или за анализ. Но нека разгледаме накратко с какво този пазар е толкова привлекателен, че не само големите участници, а и милиони по-малки инвеститори си дават среща и всеки ден инвестират суми от различен порядък. Но да видим първо с какво той е привлекателен за големите играчи. Отличителната му черта, че това е много ликвиден пазар. Ликвиден означава, че е подплатен с много пари, че много пари се търгуват на този пазар. Трябва да кажа, че това е най-ликвидният пазар в света с дневен оборот в момента от порядъка на $6 трилиона дневен оборот. Ако се вземат дневните обороти от всички останали финансови инструменти, които се търгуват, било злато, било фьючерси, акции и така нататък, дневният им оборот е по-малък от дневния оборот на Форекс маркета. А това по-нататък ще разгледаме защо е толкова важно. Сега само ще го спомена. Това е важно, защото колкото повече пари се търгуват, толкова сигналите, които ние търсим и толкова стратегиите за търговия са по-надежни, което означава, че вероятността нашите сделки да са печеливши се увеличава. Точно за това Форекс маркетът е толкова привлекателен. Но това е едната страна на този пазар, т.е. възможността, която дава за спекулация, т.е. да се вложи една сума с идеята да се спечели от нея и да се прибере по-голяма сума. Мултинационалните компании ползват Форекс маркета с друга цел. Те имат клонове в различните държави и за целта на тяхната си работа в съответната държава на тях им се налага да теглят суми, и то големи суми, било за заплати, било за покупка на стоки и на консумативи за работата им в местната валута. Това също е една страна на Форекс маркета, но независимо кой с каква идея, кой с каква цел присъства на този пазар, крайният резултат е обмена на валута. Тоест, нека го кажа по друг начин. Във всеки един момент сумите от играчите, от участниците, които искат да купят валута, са изравнени по стойност на сумите с тези, които да продават. Тоест цената, която предлагат купувачите, във всеки един момент е уравновесена с цената, която предлагат продавачите. Друго едно качество на Форекс маркета е волатилност.
Аз тук ще кажа само с две думи, защото волатилност е понятие, което в последно време се употребява все по-често и особено тези дни във връзка с с решението на Великобритания да излезе от европейския пазар. Този термин се употребява многократно, може да го чуете. Ако не знаете какво е волатилност, означава несигурност на пазара. Най-общо казано, означава резки и неочаквани движения. От една страна, това дава възможност на спекулантите да спечелят повече, от друга, това до известна степен е свързано с повишаване на риска. Затова има определени стратегии как да се работи при волатилен пазар, как да се работи при спокоен пазар. И като казвам спокоен пазар, отиваме към третото качество на Форекс маркета, което съм отбелязал тук като трендинг. Трендинг е производна от думата тренд, а тренд знаем, че е посока на движение и в случая посока на движение на цената. А понятието трендинг означава, че когато цената е тръгнала в една посока, тя има свойството да се движи в тази посока известно време, малко или много, докато фактори, сериозни фактори, наричат се фундаментални фактори, не й повлияят да спре да се движи в тази посока или да я промени или да тръгне обратно. Но нека да продължим с това, с какво Форекс маркета е привлекателен за индивидуалните трейдери. За нас това е много важно. На първо място съм отбелязал, че търгуването на валутния пазар е великолепен вариант за индивидуален бизнес. Защо това е така? Първо, няма необходимост от офис или търговска площ, нямаме нужда от това. Това е бизнес от типа One Man Company, но това не означава, че той работи с малки обеми. Разбира се, човек може да работи с много малки обеми, но може да работи и с стотици хиляди долари сам. Както казвам, за целта му е нужен само един компютър. Записал съм, че не са необходими първоначални инвестиции. Тук трябва да направя едно уточнение, че не са необходими първоначални инвестиции точно в началото, когато ние започваме да се обучаваме, можем да започнем първо на демо, сметка да търгуваме колкото си искаме месец, два, половин година, една година. След това да започнем с малки суми, ако заредим сметката си с сума от порядъка на $100, да кажем, това не се брои за инвестиция. Едва когато станем по-уверени, вече можем да инвестираме по-големи суми. Както казах, не сме обвързани с конкретно работно време, в зависимост от личната ни програма, в зависимост от часовия пояс, където живеем, в зависимост от това какъв характер сме, какъв тип, кога обичаме да работим, кога сме най-ефективни да работим, можем да си структурираме нашия работен график. Разбира се, старта е изключително лесен. Както казах, регистрацията при някой форен брокер за откриване на демосметка отнема буквално няколко минути и оттам нататък процедурата е ясна. Възможност за откриване на процеса в демо вариант, разбира се, свобода да се търгува от всяка точка на света, с уточнението, че тази точка, където и да се намира поземното кало, трябва да има достъп до интернет. Но това са само някои от предимствата за индивидуален бизнес. Аз бих казал, че тук въобще няма нужда да се работи с
по-голям брой хора, което само по себе си носи също доста неприятности и напрежение привнася, дори бих казал стрес. Не си отговорен за заплатите на други хора, да мислиш за техните семейства и така нататък, особено в тези несигурни за бизнеса времена, в което се намираме в момента. Като индивидуален вариант за малък бизнес, за среден бизнес, ако искате, го приемете. Трейдинга на валутния пазар е много подходяща дейност. Нека спрем до тук за този трети епизод. Ще се чуем при следващия.